Скоро ще стане ясно, ще има ли редовно правителство или не. А оттам и какви ще бъдат мерките в подкрепа на бизнеса за оцеляването в COVID-кризата. Какви са очакванията на синдикати и работодатели към новата власт? Ще говорим сега заедно с председателя на Асоциацията на индустриалния капитал в България, Васил Велев. Очакваме също така и икономистът от КНСБ Любослав Костов, който за сега закъснява една идея сутрешно. Добро утро, казваме. Добро утро. Велев. Господин Велев, какви са очакванията ви сега към новата власт? С какви приоритети трябва да започнете? Това, което всъщност се подготви и служебното правителство, една от първите задачи, трябва да бъде актуализация на бюджета за текущата година. Обявени са намерения. Вече и се работи. Ние знаем, поканени сме и на Обществен съвет след един ден, буквално, на който да министър на финансите ще представи първия вариант за една такава актуализация. В три направления, за сметка на преизпълнение на приходите, което е пък за сметка на по-бързото от очакваното възстановяване и може би по-консервативното планиране. Разбира се, в резултати на повишената събираемост. За сметка на това преизпълнение се предвижда в три направления да се актуализират разходите, да се увеличат разходите в актуализация на пенсиите, в антикризисни мерки за подкрепа на заетостта и предприятията и в мерки за подкрепа на здравния сектор, на здравеопазването и подготовката за евентуална следваща вълна. Това, което е в раздела подкрепа на заетостта и предприятията, ние очакваме две хоризонтални мерки да продължат до края на годината. Едната от тях е така наречената 60-40, само че трансформирана в вида, в който отдавна ние предлагаме заедно с синдикатите при спад на дохода, на оборотите, на приходите от продажби на предприятията повече от 20%, подкрепа за отсъстващия доход. Когато предприятието работи, то плаща 100% заплати. А когато спира работа поради кризата, тогава влиза в сила тази мярка и тя поема 75% от отсъстващия доход. И другата мярка, която паралелно с тази трябва да действа, е за подкрепа на фиксираните разходи на предприятията. Когато спада в продажбите още по-голям, над 30%, Европейската комисия, временната рамка, допуска такава държавна помощ за фиксираните разходи на предприятията. В по-голяма степен те се покриват, загубата се покрива от програмата за микро и малки предприятия, в малко по-малка степен за средни и голями. Тоест тези две мерки в паралел ние очакваме те и нормативно да бъдат уточнени. Очаквате да бъдат продължени, но за какъв период от време очаквате да бъдат продължени? До края на годината. До момента временната рамка за държавна помощ при корона кризата предвижда такива такава подкрепа от държавата до 31 декември 2021 година, поне на този етап. Тази рамка е актуализирана вече 5 пъти, така че ако се развива кризата и по-нататък не затихва, може би ще има и следващото удължение. В тази предизборна кампания не видяхме така смело обещание на повишение на заплатите. По-умерени бяха очакванията, но особено в сферата на услугите виждаме в летния сезон наистина липса на работна ръка. Определено леко повишаване на заплатите, така или иначе. Как виждате вие това развитие в тази посока? Първо да видим и след това да говорим малко и за пенсиите. Всъщност ръста на заплатите в бюджетната сфера се състоя и той не е символичен. Вие знаете, на върха на кризата се увеличиха за някои администрации, не за малко при това, за 34 администрации се увеличиха заплатите с 30%. В реалния сектор също имаше ръст на заплатите, който в една част от беше структурен на база на това, че се съкратиха ниско квалифицирани работници с малки заплати, оттам средната се повиши. Но в България преди кризата имаше остър дефицит и остър недостиг на работна ръка, както квалифицирани работници и специалисти, така и със средна и с по-ниска квалификация. Имаше при
върха на кризата ръст на безработицата. Сега този ръст е обран и всъщност отново се приближаваме към дефицит на работна ръка, от което изследва според законите на търсенето и предлагането и ръст на възнагражденията. Той ще продължи и през следващата година. Индустрията се възстанови на практика до пред и над пред кризисните си нива. Имаме сектори, които вече са с десетки проценти над предишната година, която беше кризисна, но и с ръст над предкризисните си нива. Даже има в някой сектор известно пререгулиране, бихме казали. Т.е. очакваме до година, по това време, може би, ново връщане, тъй като не може с това темпо да няма такава потребност в средносрочен план. Просто сега има едно наваксване на опразнените складове. Тези мерки, които фискални предприеха и правителствата, заливане на пазара с пари и мерки, доведоха и до такъв ръст прекомерен в индустрията, който не може да се поддържа дълго време. Не се дължи на производство, в крайна сметка. Не се дължи на средносрочни потребности, да го наречем. Увеличение на брутния вътрешен продукт, всички си го пожелаваме под някаква форма, но всъщност може ли той да се дължи само на увеличаване на данъците? Обратното пък така тенденции, идеи от проектоправителства, чухме, че се търси намаляване на данъците. Как виждате изобщо, какво може да се случи от тук на сетне според вас? Как може да се увеличи брутния вътрешен продукт? Брутният вътрешен продукт ще се увеличи чрез инвестиции и иновации. Няма друг измислен начин за страна като нашата. Това може да стане чрез реформи в сектора сигурност, сектор правосъдие. Една реформа, която да даде правна сигурност, сигурност на собствеността, да даде правна стабилност, съчетано с добре функциониращия данъчен модел, който ние не смятаме, че трябва да се променя. И всъщност парламентарните сили, които са попаднали в парламент, те не са дошли с програми, които да визират някакви радикални данъчни реформи. Няма и нужда от това. Ако имаме нещо, което работи добре, това е данъчния модел. Към него трябва да добавим съдебната реформа и цялостно подобряване на бизнес средата, за да насърчим инвестициите. Сериозна възможност за насърчаване на инвестициите и националния план за възстановяване и устойчивост, по който също трябва да бъде постигнато съгласие. Той е публикуван за обсъждане, за обществено обсъждане. Предстоят такива срещи. С немалко промени общо. И с парламентарно сега ще включим в разговора Любослав Костов от КНСБ. Добро утро, господин Костов. Добро утро. Да разберем и от вас какви са вашите искания към и вашите очаквания по-скоро към новата власт. Ами вижте, на първо място ще кажа, че 4 от 6-те парламентарно представени партии, които се събират днес да конституират 46-тия парламент, са обещали в своите програми да въведат необлагаем минимум върху минималните доходи на хората. Всяка партия предлага различна ставка за този необлагаем минимум, но като цяло това е някакъв вид данъчна реформа, от която ние в КНСБ настояваме от доста години. Аз мисля, че държавата трябва да бъде и активен участник в пазарната икономика, поне така и в развитите държави, като субсидира чрез своите правителствени разходи бизнеса и домакинствата и преразпределя произведената добавена стойност през данъчната политика по такъв начин, по който да стимулира вътрешното потребление и растежа. Искам да кажа това, че държавата трябва да бъде пазарен участник, която освен че определя правилата на играта законодателно, тя трябва и да играе в съответната игра. Това е наша теза от години и в този смисъл очаквам от новата власт първо една активна политика по доходите, тъй като влизаме в еврозоната, както вече стана ясно. Ако погледнем другите страни и народи какво са правили годините преди да влязат в еврозоната и годините след това, визирам трите балтийски икономики, ще видите, че те са вдигали ударно доходите си. И средните заплати
посредством осигуряването на една добра пазарна среда от страна на държавата и минималните с понад 2 пъти. Не 2-3-5%, а над 2 пъти. Само припомням, че нашата минимална заплата е замразена за следващите 2 години. Очакваме от новата власт да се произнесе какво ще прави по това нещо. И разбира се, най-важното нещо е актуализацията на бюджета. Ние не приемаме тази актуализация да не се разглежда в НСТС и да се... Първо да се свикват някакви обществени съвети, на които и ние да бъдем канени, а едва след това да се консултира с социалните партньори. Има си изграден ред, има си бюджетна процедура и всяка година си има определени стъпки, които трябва да бъдат извървяни. Така че може би това са двете належащи неща. Актуализацията на бюджет и политиката по доходи. Гледат ни в момента много пенсионери. Тези 50 лева са много ключови за много голяма част от тях. Как гледате на тези? Трябва ли да останат или трябва да има актуализация и на пенсиите? Ако погледнете първите 5 месеца, тези 50 лева за пенсионерите струваха на бюджета около 520 милиона. Първите 6 месеца, извинете. По 100 и няколко това милиона на месец. Да, по 105 милиона на месец, така че до 31 юли парите ги има. Това означава, че за следващите 5 месеца до края на година трябва да намерим поне още 500 милиона лева. И това може да се случи единствено чрез актуализацията. Нашето мнение е, че те трябва да останат, тъй като аз не виждам всъщност кой е този политик, който ще излезе и ще каже на пенсионерите, че ги взимат тези пари. Те вече година и половина ги взимат, свикнаха с тях, имат нужда от тях и заради инфлацията, и заради цените на малката потребителска кошница. Така че как ще бъдат вкарани вече в пенсията? Посредством някакво увеличение ли? Посредством някаква диференциация съобразно размера на пенсията ли? Това аз не мога да се ангажирам в момента. Но категорично тези пари трябва да останат в пенсионерите. Наскоро... Господин Костов, наскоро президентът на КНСБ Пламен Димитров заяви, че трябва да се вдигне минималната пенсия с 20%, с толкова трябва да нарасне и максималната. Ами вижте, то трябва да има някакъв паритет, някакво съотношение да върват както минималната към средната заплата, така и минималната пенсия към средната пенсия, към максималната пенсия. Естествено, че трябва да нарастват. 360 лева е тази година линията на бедност, 413, ако не се лъжа, поправете ме, ако бъркам, ще бъде за следващата година. Ами 1 200 000 пенсионери са някъде около тази граница, да дори и под нея. Така че дали има нужда от ръст на пенсиите, категорично има нужда. Как да се случи? Ние сме против така нареченото преизчисляване, тъй като считаме, че това не е най-добрият вариант за увеличение на пенсиите. Ние искаме просто да нарастват пенсиите през два механизма. Първият е така нареченото швейцарско правило, 50% от ръста на инфлацията и 50% от ръста на средноосигурителния доход. И върху това нещо да се надгражда с един догонващ ръст, който да може да стигне някакви нива, обществено доносими, такива, които да съответстват на разходите на пенсионерите. Тъй като в момента те правят три пъти повече разходи, отколкото получават доходи, тъй като получават помощи от близки, роднини, приятели, бързи кредити и така нататък. Сега ще се върнем обратно в студиото, за да попитаме господин Велев, какво е вашето мнение по отношение на тези 50 лева за пенсионерите? Пенсиите у нас са ниски, това е ясно. Нещо повече, държавата като дял от разходите, които прави за пенсии, отнесени към брутния вътрешен продукт, е доста под средното европейско равнище, за разлика, например, от разходите, които прави за сектор сигурност и за съдебната система. Там сме номер едно по дял на разходите към брутния вътрешен продукт. Т.е. има нужда от увеличаване на пенсиите, трябва да се търсят резерви за това. С 20% очевидно няма как да стане, защото при 13 милиарда за пенсии, 20% или нейно увеличаване на всички прави 2 милиарда и 600 милиона. Такъв ръст за една година икономиката без увеличаване на дълга и с влизане в спирала дългова няма как да стане. Но тези 50 лева могат да се и сигурно това ще бъде и подхода да се интегрират в едно такова увеличение. Важното е при увеличаване на пенсиите да не се губи връзката с осигурителния доход, защото при загубване на връзката на размера на получаваната пенсия с осигурителния принос се получава мощен стимул за сивия сектор. Тоест няма значение върху какво се осигуряваш, най-накрая получаваш горе-долу едно и също. Това не е добре. Относно максималния осигурителен доход, понеже такъв дебат ще възникне, в България той е изпреварил нивото си. Първо, максимален осигурителен доход има почти навсякъде. По този начин се лимитира максималната пенсия по естествен начин.
И този максимален осигурителен доход се мери спрямо средния осигурителен доход. Обикновено той е около и под два пъти средния. В Германия 1,9 средни осигурителни дохода е максималния, докато при нас е над 2,5-2,6. Тоест, максималният осигурителен доход, който е 3000 лева, трябва да почне да расте, когато средния стане 1500. В момента той е под 1200. Тоест, нямаме условия, няма причина за увеличаване на максималния осигурителен доход, което не значи, че максималната пенсия не може да нарасне, така както ще нарасне и минималната, както ще нарасне по целия диапазон пенсията на хората с една такава актуализация на бюджета. Как точно да се извърши е въпрос на дебат и постигане на съгласие. Най-честният начин да се направи това е много сложен и по-скъп, разбира се. Затова може би това ще стане на два етапа. Сега при актуализацията на бюджета ще се направи вероятно линейно увеличаване с 12,5%. Т.е. той е коефициент от 1,2, който е във формулата за пенсия. Ако се промени на 1,35, това означава 12,5% ръст на пенсиите, като вероятно минималната ще се увеличи малко повече, максималната малко по-малко. Знаете и за коефициента Джини. Изобщо не е проблем при нас максималната пенсия. Средната и минималната. Да, точно това ще го отбележа, че всъщност максималната пенсия беше много, много малък процент от хората, всъщност ги засяга. Нека да се върнем към разговора с господин Костов. Как гледате вие за тези идеи на Има такъв народ за намаляване на данъците, генерално облекчаване на хората, които плащаме данъци? Звучи прекрасно. Ако намалите двата преки данъка от 10 на 9%, първо това ще бъде трудно за администриране. Второ, доколкото знам, Има такъв народ, твоята програма обещаха на българските граждани да въведат необлагаем минимум. Всъщност, ние не сме чули думичка за необлагаем минимум, както минаха избори. Така че очакваме да се произнесат по тая тема, остава ли това тяхно обещание или ще излъжат хората. На следващо място, като цяло, това не е цялостна данъчна реформа, такава, каквато ние предлагаме от доста време. Това е просто пипане на един или два данъка без ясни перспективи. Давам пример. Намалението на ДДС с 2% и намалението на двата преки данъка с по 1%. Това по какъв начин ще окаже ефект върху самата икономика, този 1%. Някак си ми изглежда, изглежда някак малко популистски. Ако искаме да правим данъчна реформа, то трябва да излеземе с необходимите разчети. До какво ще доведе тази данъчна реформа? Колко ще са загубите в бюджета? Какъв ще е мултипликативният ефект върху бизнеса? Каква добавена стойност ще се създаде? Колко ще се увеличи потреблението на хората, когато намалим едни или други данъци? Нашата визия винаги е била, първо почваме от необлагаем минимум и след това изравняваме трите данъка, двата преки с основния косвен, за да може да преразпределим и приноса им в държавния бюджет, тъй като в момента две трети от данъчните приходи идват от ДДС, а ДДС е косвен данък върху потреблението. Не случайно японците са го нарекли consumption tax. Това е данък, който плащаме всички ние, когато потребяваме своите стоки. Бизнесът просто го трансферира към бюджета. И в този смисъл основният приход, ако идва от ДДС в бюджета, това означава, че нас първо ни облагат първично, когато получаваме своя доход, и втори път ни облагат ежедневно, когато го изразходваме вторично. Не ми изглежда много справедливо. Ако видите съотношението в другите страни и народи, какво е, ще видите, че там преобладават приходите от други данъци. ДДС-то не е чак толкова силно изразено. Така че отнасяме се по-скоро с една въпросителна и с надежда необлагаемия минимум да не бъде заметен някъде време на дебатите. Много благодарим господин Любослав Костов от КНСБ. Господин Велев, и вие да ни кажете по отношение на данъците, трябва ли да има такова изравняване, за което говори господин Костов, на трите данък? Не, разбира се. При нас най-голямия данък е данък труд. Той стърчи над всички останали. Данък труд, мерен както се мери ДДС, към нетното възнаграждение е 53%. Тоест, за да получи един човек нетно 100 лева, трябва да се платят още върху това 53 лева данъци и осигуровки. Това е най-голямия данък у нас. И ако някой данък трябва да се пипа, то е този. В същото време трябва да
споменем непременно, че ние имаме тристранно споразумение между работодателите и синдиката и правителство, което новото правителство или трябва да го припознае, или да го денонсира. В това споразумение сме по този раздел сме се договорили, дали сме съгласие за въвеждане не на точно необлагаем минимум, а за запазване на пропорционалния данък и възстановяване за най-ниско доходните и нискоимотни граждани част от платения данък. Тоест събира се от всички 10%, а до някакво ниво на доходите за най-ниско доходните се възстановява този данък. Защото няма причини да имат необлагаем минимум хора, които получават по 10 000 лева на месец. Много благодарим.